Свлачището в местността Кипарис край Варна е най-голямото и най-проблемното в страната. В него попадат над 100 имота, оттам минава и водопровода за Златни пясъци. Активизира се преди няколко години от дъждовете. Като дойдох, като видях направо, направо ми се обърна всичко. Цепи са земята и потъва, защото някъде се приплъзва, някъде долни пластови се приплъзват и тя потъва. Както е така цепнатината нагоре, всичко ще се свлече надолу и ще потъри, както там може и повече. Нашия имот, 2/3 е заминало. Самия бряг има повсеместно струпване от край до край. А трябва да се вложат капитали, да се оправи целият терен. Наистина много, но се заслужава. Защото ще пропадне и пътя, който е международен път. Структурата на почвата там е глиниста и по мнение на пак на специалисти, докато тези процеси са два вида, срутишни и плъзгащи, в момента наблюдаваме този плъзгащ процес на свличане на земните маси. От очакванията, които имаме, е, че този процес няма да спре днес или утре. Прогнозите се оказаха точни. 2 години по-късно процесите не само не са спрели, но имоти, които преди бяха незасегнати, вече са в пропаста. Това не се струди така да пропадне на нормално, а бавно, но сигурно 20 метра почти за няколко месеца. Положението не е спасяемо. Се страх живее, жена ми изобщо не иска да живее тук повече в тази къща. Канализация има ли тук или няма в района? Не. Имаше много хубави вили отдолу, имаше всичко отиде на подявалите. Жалко за този хубав брег, но не само ние губиме, губи и България. Трябваше отдавна да вземат мерки. А мерки не се вземат, защото свлачището още е активно. Има и финансови причини. Естествено, държавата няма как да се справи и сама с тези проблеми, тъй като по неофициални данни, само свлачището на Кипари са необходими около 200 милиона само за укрепване и за решаване на проблема. Много пари ще глътнат и другите 2 големи свлачища във Варненско. Укрепителните дейности на алея Първа в Морската градина към момента дават резултат, но има още 1,5 км за довършване, за което трябват поне 20 милиона лева. По-сложен е казусът Трифон Зарезан. Единственият вариант за там е да се направи така нареченото премостване, за да се отвори пътя към Златни пясъци. Защото ако пропадне и този над Кипарис, достъпа до курортите на север от Варна ще бъде прекъснат. А и в момента земята пълзи към морето. Движи се, да. Движи се и долу кръчмата, към където работи. Има изменение на конструкцията и на пропукване. Постоянно. Вярвате ли, че ще стане някой? Не вярвам. Аз съм тук 4-6 години назад и се работя. Нищо не се прави. Абсолютно нищо. Действително, както станах областен управител, поставям този проблем. За мен е най-големият проблем на цялата Варненска област и на Северното Черноморие въобще. Това е свлачищните процеси. Рискуваме, ако и другия свлачищен процес посока Албена се активира отново, Златни пясъци ще остане само с един-единствен път. А това е все пак 150 000 леглова база. Недопустимо е да имаме само един подход. Разчитаме особено на Европа от парите, тъй като са изключително много средства, които са необходими за овладяване на свлачищните процеси. Но пък, за пример, давам пак една Румъния, която успя да спечели европейски средства 600 милиона евро за укрепване на свлачищните процеси и брегоукрепването. Значи, можем и ние, да. Просто няма как, никой не е участвал до момента в подобни проекти. Аз мисля, че съм като пионер в тази област. 7 проекта за свлачищните зони е подготвила областната управа във Варна. Одобрени от Брюксел са 2, но не за брегоукрепване, а само за мониторинг и обмяна на опит с европейските държави.